арестуваха 29-годишна неправоспособна, другирана и с наркотици и боеприпаси у себе си жена. Около 18.40 на 7 юли на кръстовището между улиците Драгоман и 8 март в Шумен бил спрян за проверка водач на лек автомобил. Зад волана била 29-годишна шуменка. Не представила свидетелство за управление, след справка станало ясно, че е неправоспособна. Теста с дръг чек отчел положителна на канабис, амфетамин и метамфетамин проба. При претърсване в автомобила са намерени плик с около 10 грама бяло кристално вещество, увити в фолио под формата на цилиндър бяло вещество, кристално вещество около 1 грам, увито в 2 станиола и 9 патрона. Назначени са експертизи. Задържана е за 24 часа, образувани са бързи производства.